Здравейте, YouTube потребители! Аз съм PlayerShow1, тук с мен е Пепенш. Кажи здрасти на YouTube. Здравейте! Сега това е един епизод, който мислихме да играем тук в един сервер на Jump. Само, че може малко да ви лаги и това е, защото си стелих една програмка за да играя с моите приятели на една игра. Сега се опитваме да минем Jump, който е много дълъг, както гледам. IP-то ще бъде в описанието. Това е сервер на Minecraft 1.6.2. И така. Пак се извинявам, че толкова ще ви лаги. Пак ви казвам за програмката. Ако нещо не ви харесва, ще изтрия тази програмка. Ох, стига да е. Как се качих, сам паднах. Ти, виж къде е края на Jump и там къде е с другия цвят. Да, виждам. Отгоре на тавана, това малко възможно. Обаче наградата вече е взета. Да, за това YouTube ще се правим към втори епизод. Сега този клип исках малко така да видим мапа. Чакай, Марти, лада. Пепен ще лада, разгледаме тук. Ай бе, гледай как ме дразни това. Аре, отвори се, бе. Някой не се ли се ти да сложи? О, боже, да разгледаме мапа. Ще спомни. Така, значи, за да влезете в мапа арената, пишете MAJOIN. Сега, нали, няма да влизаме, виждали сте мапа арени. Тук това е скулптура на SpongeBob, което най-много ме изненада в този сервер. Ето и вижте я. Това тук е някакъв много голям мост, който отляво на него има някакви кораби. Единият е от дърво, другият е от обсидиан кораб. Това е наистина голям мост и много труд се фърли за него. Това там е моб арената. Чакай, ще почнем. А ето как всички моб арени. Тук е не е по-различно от другите. Гледай как съм гладен и не мога да тичам бързо. Така, ето ги ларповете. Има ларп казино, ларп крафт, ларп евент, ларп борал, ларп храна, ларп джайл, джунгъл, лабиринт, мал, моб, мър крипър, пустиня, PvP, радом казино, ресторант, шопинг, влакче и XP. Най-много ми изкефи влакче, само където трябва да си направи, трябва да си носите своя влакче, защото тук не дава безплатно, иначе е много готино. Това влакче, както виждате. И така, сега видим чакай. Това е Warp Creeper, не знам защо е направен този Warp. За мен има някакъв смисъл. Чакайте. Значи, това е горе-долу с цялото, ето това е спауна. Къде ме ти да е златото? Ти пък откъде има злато? Сега отишла на казиното. Тук има някаква тараска да гледате всички къщи и тук половината от SpongeBob. И това беше всичко от нас. Довиждане YouTube потребители. Чао ви!